Златната ябълка е проект за анимационен сериал, базиран на българските легенди и фолклор. Като проекта започна преди 4 години и историята му е, всъщност ще започне точно с това. Тогава аз работих в Англия в Cartoon Network Studios Europe и за пръв път, винаги съм искал да занимавам с анимация и там за пръв път видях как наистина се прави един от анимационните сериали, с които предполагам повечето от присъстващите тук сме израснали. И до някаква степен се развари магията, защото разбрах, че това е един работен процес, който се прави от много квалифицирани хора и все пак от хора. И че този процес е много подреден и много практичен. И се замислих, защо пък в България нямаме анимационен сериал, базиран на българските легенди и фолклор. Израснал съм с български приказки и с легенди. Намерим ги за изключително интересни, изключително богати и изключително разнообразни. И в крайна сметка, размишлявайки на този въпрос, стигна до заключението, че аз съм завършил анимация, занимавам се с анимация. Повечето хора, които познавам, се занимават с анимация. Може би можем да направим нещо в тази посока. Така започна всъщност Златната ябълка. Това беше преди вече повече от 4 години. Една идея, която започна буквално като няколко изречения в една тетрадка, прерасна, разви се страшно много. Аз се върнах от Англия в България, защото малко ще е странно да живея в Англия и да правя сериал базиран на българския фолклор. Потопих се тук в нашите страхотни легенди, в страхотните ни приказки, песни, истории. Обикарахме много България с целия екип, събирахме много от тези легенди и истории. И като цяло разработвахме как да ги разкажем по един съвременен, интересен начин, как да ги представим пред света, така както Шотландия изнесоха техната култура, така както датчаните изнесоха викингите, драконите, така както сме виждали стотици филми за самураи, нинджи и всякакви други интересни културни, интересни култури по принцип. И така се роди Златната ябълка, като взехме това, което смятаме за интересно и актуално от нашата култура, от нашия фолклор и целта ни е да го представим по един съвременен начин. Сега ще ви разкажа и точно това, което измислихме всъщност. Това тук са, ще видите нашите четирима главни герои. Самодивата Тина Пакостина, кукерът Влад, Вихра, която е змейска дъщеря, има облак вместо коса, и кукерът Бран. Те живеят в един свят, в който ако всичките български приказки и легенди се случват някъде, те се случват в този свят. В разработването на сериала идеята ни беше да представим българския фолклор и типични български елементи по един съвременен начин. Затова смесихме типична българска възрожденска архитектура, типични български шевици, въобще много характерни български неща с популярни стилове на американски илюстратори. До голяма степен сме повлияни от един страхотен американски илюстратор, който се казва Айва Нърл. Но това, което направихме е, че добавихме българско влияние към неговите неща. По този начин Златната ябълка хем е нещо познато, хем е нещо изцяло ново и запознава зрителя с една култура, с която той преди това подозирам, че не би се сблъскал по друг начин. Всъщност самата Златна ябълка в този свят, според легендата, изпълнява желания. Появява се веднъж на 100 години и когато се появи, същества и хора от цялата тази фантастична вселена тръгват да я търсят, защото виждат в нея веднагашно разрешение, така да се каже, на своите лични проблеми. Така и започва и нашето приключение. То минава през изключително много местности, например през Самодивски гори и всъщност започва в една розова долина, където се намира град Хан. Интересното в този свят е, че той е разделен на хора и горски същества и духове, като горските същества и духове са змейове, самодиви, лами, въобще всички същества, за които ние сме чували тук, но които никой не е виждал досега. Трите основни региона, в които се развива действието, са град Хан, който се намира на края на Розовата долина. И там интересното е, че хората и духовете имат едно примирие сключено преди много време и те живеят заедно. Град Хан е най-развития град, съответно, в тази вселена. Той е изключително богат и много космополитен, защото от цял свят идват хора, които искат да търгуват с розовите продукти, които се произвеждат там. Освен град Хан имаме Кукерово, където пък имаме другата крайност. Кукеровите планини са населявани почти изцяло и изключително само с агресивни горски същества и духове. И тези агресивни горски същества и духове, единственият начин да има хора в тези планини е, че всеки град има собствен кукерски клан, така да се каже, който го защитава от тези агресивни горски същества и духове.
Съответно, кукерите от малки се, децата в тези планини от малки искат да бъдат кукери, защото това е най-якото нещо на света. Да пазиш хората в своя град и се биеш с гадните и опасни горски духове, използвайки магическите си чанове и магическите си костюми. И имаме третата локация, която се нарича Кубер планина, която е най-дивата от тези три планини и където всъщност расте златната ябълка. В разработките за сериала се опитвахме да представим традиционни български костюми, елементи по начин, който да е разбираем, да е интересен. Беше голямо предизвикателство, защото всъщност до сега такъв продукт не е правен. И сега ще разкажа малко подробно и за нашите главни герои, след като разбрахме повече за вселената. Вихра има облак вместо коса, защото е дъщеря на змей. А змейовете, според нашия фолклор, нямат нищо общо с дракони, което и мен много ме изненада и много ме зарадва, защото са безкрайно по-интересни според мен. Според нашите легенди, змея е персонификация на бурите и на мъглите. Той е космата змия, според някои описания, като от неговите коси и брада излизат облаците, бурите и мъглите. Когато змея се ядоса, тези облаци стават буреносни, той вади грамотевици от тях и ги хвърля по враговете си. Затова вихра, бидейки дъщеря на змей, който се казва вулкан змей, и на човек, майка и искра, има облак вместо коса. И този облак реагира на емоционалното ти състояние. Когато вихра е ядосана, той е буреносен, когато тя е щастлива, той е по-спокоен, когато е тъжна, вали дъжд от него. Вихра тръгва на това приключение да търси златната ябълка, защото мира в нейния роден град Хан е застрашен. И тя, бидейки дъщеря на вулкан змей, който е предводителя на духовете в този град, и искра, която е кметица на града, тръгва да търси тази златна ябълка, защото смята, че това е единственият начин да събере да помогне на родителите си. Те се оказват предводители на две фракции, изправени пред война, и вихра решава да тръгне на това страхотно приключение, за да им помогне и за да спаси нейното родно място. На това приключение обаче тя не е сама. С нея тръгва най-добрата и приятелка, самодивата Тина Пакостина. Както звучи от името и Тина Пакостина е една много пакостлива самодива, която е много щастлива, много весела, но иска да види света. Иска да напусне малката самодивска гора, в която тя е живяла цял живот и иска да помогне на вихра, защото този конфликт застрашава и нея. На това пътешествие те пък се срещат с другите ни двама главни герои. Тук виждаме кукерът Бран. Сега, Влад и Бран идват от Кукерово, където, нали, разбрахме, всички горски духове са изключително агресивни спрямо хората. И на тях им се налага също да тръгнат да търсят златната ябълка, защото се случват едни събития и всъщност една книга, от която според легендата идва цялата кукерска магия, наречена кукер-водителя, е унищожена. Влад и Бран, бидейки отговорни кукери, решават, че единственият начин да възстановят тази книга е да намерят златната ябълка. И така, те двамата, които цял живот са обучавани, че всички духове са зли, опасни, че те трябва да се борят с тях, използвайки магическите си чанове и специални си костюми, всъщност тръгват на това приключение и събитията така се стичат, че всъщност двамата брати кукери трябва да се доверят на вихра, очевидната змейска дъщеря с облак вместо коса, и на Тина Пакостина, очевидната самодива. И така тези двама герои, които трябва да се научат, че всъщност света не е толкова черно-бяло, колкото са свикнали да виждат, а пък вихра и Тина Пакостина трябва да разберат, че не навсякъде нещата са такива, каквито те са свикнали. Тяхното приключение започва, те пътуват поне 24 епизода до тази златна ябълка. И по пътя на там се срещат с много други персонажи, като например балканджиите. По пътя си всъщност те срещат с много герои, които търсят златната ябълка по една или друга причина и виждат в нея разрешение на собствените си лични проблеми. Обаче хората, които живеят в Кубер планина, където всъщност расте ябълката, те не я търсят. Това са именно балканджиите. А те не я търсят, защото те са свикнали да живеят в тази планина, свикнали са да живеят при тежки условия. И тяхната житейска философия е такава, че ако в планината видиш камък да пада към теб, ти няма тръгнеш да търсиш златна ябълка, ще отстъпиш, камъка ще падне, ти ще си продължиш по пътя. Ако падне на пътя, ще викнеш комшията, ще го преместите и пак ще си продължиш по пътя. И в крайна сметка, според тях проблемите не се разрешават с митични плодове, които може би изпълняват желания, може и да ги няма, а с помощта на околните, с хората около теб. Обаче тази тяхна вяра е поставена на изпитание, когато виждаме лошите от сериала, ако виждаме още балканджи всъщност,
Те отглеждат шарени овце. Между другото, не знам дали сте виждали някои халища, но това е много характерно родопско одеяло, което е много шарено. И в този свят овчиците, които живеят в Кубер планина, всъщност, понеже живеят там, не знам защо, имат шарена вълна. И балканджиите, основното им препитание е да отглеждат тези шарени овце. Но тяхната житейска философия е изправена пред изпитание, когато те срещат с лошите от сериала, които се наричат сивоплащи. Защо са сивоплащи? Защото земите, които те са унищожили и изгорили, пепелта от тях е полепнала под дрехите. И затова те са сиви. Сивоплащите преследват агресивно всички духове, които видят, използват ги, за да придобият още природни ресурси от земите, на които са, и когато изцедят абсолютно всичко от тази земя, се преместват на друго място. И те се насочили към Кубер планина, където расте златната ябълка и където живеят балканджиите. И тези сивоплащи, които са безкрайно агресивни, искат да избутат балканджиите от Кубер и да се заселят там, но самите балканджии не са съгласни с тази идея. И се получава един огромен конфликт, един сблъсък на философии. И между този конфликт, в който имаме сивоплащите, които са един вид олигарсите на този свят, и балканджиите, които се опитват да защитят дома си и начина си на живот, имаме нашите главни герои, които се опитват да стигнат до златната ябълка, и всички други персонажи, които я търсят, за да разрешат личните си проблеми. В този свят на духове имаме много различни персонажи и духове, и всъщност на един от тях ние сме кръстили нашето студио, Студио Змей, за което ще ви разкаже и нашата продуцентка Ели. Каза всъщност историята, която запали и мен да се присъединя към проекта. Всичко, което видяхте, се разработва вече 4 години от екип хора, който от началото започва с Митко, после той разказва историята на нашата главна дизайнерка Светла, която работи в Щатите и е главен аниматор. И съответно, постепенно, все повече и повече хора се запалват по тази идея. И това са хора, които са професионалисти от най-големите студия по света, с които Митко просто постепенно, използвайки онлайн платформата, се свързва и всички те повярват в златната ябълка, повярват в нуждата този проект да се случи. И сега, 4 години по-късно, нашият екип наброява 28 човека от 6 различни държави по целия свят. И в един момент ние се преброихме, огледахме се и осъзнахме, че ние функционираме на принципа на едно обикновено физическо студио. Имаме аниматорски екип, имаме дизайнерски екип, имаме административен екип, който движи всички неща и се грижи те да бъдат организирани. И в крайна сметка ние осъзнахме, че ние сме едно студио, истинско студио, клауд-базирано студио. И бидейки клауд-базирани, а пък змеовете са покровителите на облаците и на бурите, решихме, че е много подходящо да се кръстим Студио Змей. И така осъзнахме, че ние сме едно функциониращо студио. Осъзнахме, че това, което ни движи, всъщност много точно може да бъде дефинирано в два основни стълба. Идеята на този проект и на това студио, идея номер едно, е всъщност, както и Митко спомена по-рано, да обедини всичко положително, което може да се намери в нашия фолклор, менталитета на българите и въобще на хората, които са живели по Балканите, нашите легенди, нашия фолклор, нашите митични същества, да ги представя в един съвременен контекст, така че всички тези приказки и легенди и предания да не си отидат с онези баби, които в момента все още са по малките села, а напротив, да останат за нашите деца, за техните деца, да продължаваме да ги предаваме напред с развитието на технологиите и развитието на нашия свят сега, както е в 21 век. И също така да ги изнесем и да ги покажем пред света. И нека, когато отидем някъде навън и кажем България, да не се окаже, че така, че хората не са чули за нея, а да кажат, това е страната на духовете, това е страната на змеовете, на самодивите, на кукерите, това е страхотно, там са митичните планини, там е прекрасната природа. И от една страна ние искахме да изнесем това за нас, нашата гордост от тази страна, от която всички ние идваме. От друга страна, искахме да дадем шанс на млади, талантливи дизайнери, аниматори и изобщо хора, които биха искали да се занимават с анимация, да направят това тук. И нека го направят по един продукт, който е на световно ниво, по един продукт, който ще им позволи да се развиват без да се налага да напуснат собствената си държава, а самите те да растат като специалисти. И така всъщност
Друго нещо, за което си дадахме сметка, че това, което се опитваме да направим сега, нямаше как да се случи преди 10 години, защото всъщност ние успяхме да съберем професионалисти от цял свят и да предложим на тях да дойдат тук, да работят с местни талантливи специалисти и по този начин да се получи тази обмяна на опит и обмяна на знания и в крайна сметка заедно да създаваме нещо страхотно тук от България, за България, но и за света. Дадахме си сметка, че всъщност онлайн технологиите ни позволяват не просто да колаборираме между нас си, но и също така да покажем на света какво правим по един независим начин. Не да седим и да чакаме, примерно, да се молим, че тази или онази компания или телевизионен канал ще ни обърнат някакво внимание. Ние просто решихме, че ще покажем това, което правим и това, което пали нас в интернет пространството. И така, без абсолютно никаква реклама, постепенно успяхме да достигнем до хора из България и българи по цял свят и всъщност чужденци по цял свят, които видяха тази идея и се влюбиха в нея и я прегърнаха. Българите заради каузата, не само заради историята, а чужденците, защото всъщност не са виждали такова нещо досега, а пазара малко или много е пренаситен от едни и същи идеи. И когато дойде нещо ново и всички са гладни за това нещо. И така, онлайн платформите ни дадаха възможността да достигнем до всички тези хора и нашето клауд-базирано студио да бъде един клауд-базиран проект. И всъщност разбрахме, че ние нямаше как да постигнем всичко, което искаме да постигнем сами. Нямаше как да го направи само Митко, нямаше как да го направим тези 28 човека. Новия век, новите технологии ни дават възможността всички да работим заедно и всеки, който има някаква кауза, да избере да застане зад нея, да даде своя глас и това да стане публично. И всъщност, вместо първо да отидем до каналите, телевизионните канали или до медиите и да ги помолим да стигнем до хората чрез тях, точно любовта и подкрепата на хората, които получихме в онлайн пространството, отвори и проправи нашия път до медиите, които допълнително ни подкрепиха. И по този начин идеята и студиото расте органично, расте без... Всъщност на този етап всичко, което видяхте, е разработено без абсолютно никакво финансиране. Всички ние работихме това в свободното време, вечерно време, когато свърши работа, приберем се, вечеряме и седем да работим по това, защото толкова много го обичаме и толкова много вярваме в него. И толкова много вярваме в нуждата от него. И нуждата да можем да съхраним тази култура и да я покажем пред света. И така, това е всичко, което искаме да ви разкажем днес и благодарим за вниманието. Надявам се, че сме вдъхновили.